На 28 март в Зала България маестро Мартин Панталеев и Софийската филхармония представят концерт, съчетал в едно съвремие и класика. Виртуозният Румен Гарио ще представи световната премиера на концерта за виолончело на Джорджи Червело, а националният филхармоничен хор ще се включи в класическата, но все пак революционна за времето си меса ди глория на Пучини. Билети на касата на Зала България, Eventim, ePay и Tickets.bg.